Новият анимиран сериал за възрастни на HBO Max Velma се води модерен прочит на обичания Scooby-Doo франчайз, предназначен за вече порасналите деца, които са го гледали като малки, но вече далеч не са същите. Концепцията винаги ми се е струвала странна. Scooby-Doo, ама опасността е истинска. Velma е черна и всички се обиждат на малки пишки и бета-къкове. Не очаквах да се получи, но чаках премиерата с интерес. Грешка. Първи и втори епизод вече са в ръцете ни и искрено съжалявам, че отделих минутките да ги гледам. Добре де, излагах. Стигнах само до половината на първи епизод. Да се бях слушал в колективното мнение на целия интернет, който буквално унищожи продукцията с негативните си рецензии. Бих цитирал цифри, но всеки изминал час спадат драстично, така че нека просто кажем, че това безспорно ще е най-ниско рейтнатото шоу за годината, а сме още едва в първия и месец. Оценката навсякъде клони към едноцифрено от 100. Най-интересно за мен обаче е факта, че шоуто е толкова зле, че в момента из дискусиите по темата се върти конспирация за това дали не е толкова зле нарочно. Да, Velma съква толкова тежко, че множество от критиците не могат да повярват, че екип би могъл да усере продукция толкова тежко, без това да е целенасочено. Конспирацията върви така. SJW-тата твърдят, че главната отговорничка за Velma, Минди Калинг, е трансфоб и че е с десни виждания. Съответно е направила пародия на това в какво десните смятат, че се превръщат шоутата, характерно главно създавани от леви. I thought lesbians were good at solving crimes. It's like the one positive stereotype perpetuated by cop shows. Супер политическо е, но както знаете, целият филм с толерантност и инклюзивност е на първа линия последните години. Тоест, Velma е черна и се натиска с Дафни. Всички засират богатите бели хетеро мъже по три пъти на изречение и като цяло усещането за лог, джендърщина и модерна инклюзивност, комбинирана с озлобление към патриархата, е толкова натрапчива и пресилена, че видиш ли, явно е направена пресилена нарочно, за да отврати всички и да постигне обратен ефект, по този начин дискредитирайки лявото. Вау! Ебати тъпотията! Аз лично предпочитам принципа на бръснача на Окам, гласящ, че най-семплото обяснение най-често е правилното, а именно, че конспирация няма, а Velma просто е траш. И е писано от LA-ски сценаристи, които си лафят само с други LA-ски сценаристи и от години са в ехо чеймбър по-дълбок от собствените им нашарени с дъгички задници, но може и да греша. Затова се допитвам до вас. Имате ли носталгия към доброто старо Скуби-Ду? Гледахте ли Velma? Мислите ли, че прави чест на източниковия материал? Мислите ли, че в ниското му качество има заложена дясна антитранс конспирация, която да дискредитира уолк лявото? Очаквам коментарите ви с неприкрит интерес този път, защото към момента, признавам си, и аз не съм успял да си сформирам цялостно мнение по темата. Независимо, благодаря ви, че за пореден ден цъкнахте на контентчето ми и че останахте до края. А до утре, както винаги, гг. Thank you.